За това упражнение ще застанем с десния крак напред първо, левия крак е назад, но по-голямо разстояние между двата крака. Слагаме противоположната ръка на земята, в случая лявата ръка, когато десния крак е напред. Завъртаме се назад, левия крак е в контрашпиц и от тук е много важно с таза да натискате надолу, т.е. да не се дупите назад, а с таза да натискате надолу. Когато активирате мускулите на задната верига, тези отпред се разтягат, така че е много важно не просто да висите в упражнението, а да натискате хубаво, да активирате мускулите отзад и да натискате надолу. Натискайки с таза надолу, левия крак е в контрашпиц и с всичка сила, с петата и стъпалото в контрашпиц, натискате към таза и същевременно с таза надолу. Тук отново е вероятно да ви крампира задното бедро. Задържате за 3 вдишвания и издишвания, като с всичка сила натискате с петата към вас и после отпускате крака. Отново, с таза надолу, стъпалото в контрашпиц, с всичка сила натискате с петата към вас. И ако се влагате на 100%, би трябвало цялото тяло да трепери. Толкова усилие трябва да влагате. Задържате, отпускате. Правите 5 такива повторения с 3 вдишвания и издишвания на всяко, след което на петото хващате задния крак, този път в шпиц, т.е. натискате пръстите, с таза натискате надолу и с петата към таза. Но много важно тук да не се пъчите. Гръдния кош е надолу, корема е стегнат и реално движението е от таза, а не от това, че се гънете от гръдния кош, така че дръжте корема стегнат през цялото време. Ако не можете да си хванете задния крак, не дейте само и само да го хванете, да се дупите така назад. Това в никакъв случай. Таза е надолу. Ще вземете колан, кърпа, въже, нещо, което имате под ръка, увивате го около глезена, хващате, например, колана и с него издърпвате крака към вас и задържате така за 10 вдишвания и издишвания. Това ще го направите между 2 и 3 серии на всеки крак. Ако имате време, по 3 серии на всеки крак, ако не, по 2.